Реших малко да ви събуда, защото аз винаги към 2-3 часа почва да ми се доспива и концентрацията пада надолу. Но като ме поканиха за първи път да присъствам на TEDx, което е днес, се чудех да бъда ли, да идвам ли, да не идвам ли. А и в живота е така, постоянно се питаш да го направя, да не го ли направя. И взех буквално да мисля на темата ти и аз. Нямам тема като точна тема като предходните лектори, но се замислих доста за ти и аз, какво означава за мен. И тази тема имаше много, много размисли. Написах много страници, но накрая ги захвърлих и реших да говоря днес това, което ми идва отвътре. И ти и аз първоначално се замислих като, мога да кажа, преди години щях да помисля ти и аз на темата какво би искал да бъдеш ти и как да те акцептира другите като ти. Или какво аз искам да постигна също в живота и да продължа напред. Защото така ме учиха в продължение на много години. Винаги си първи, винаги да постигаш това, което трябва да постигнеш, което те... Добре. Което трябва да постигнеш и този устремен и забързан свят те кара винаги да си първи, винаги най-добрия, което няма нищо лошо. Но в тази забързаност се качваш на Формула 1 и почваш да караш много бързо и трябва някой да те спре. При мен ме спряха. Беше пикап, нали, но не беше бавен. И започнах да мисля по различен начин. Усетих, че това, което аз мислих, че е най-добре за моите деца, за моята съпруга, за моите близки приятели, също колегите, хората, които работеха с мен, се оказа, че не е било така. И затова темата, като започнах да мисля, ти и аз наистина ние трябва да знаем какво ние искаме, но и да акцептираме и да разберем какво искат другите да постигат. Защото децата ги казваме, да, ти ще трябва да станеш еди какво си. Но не го питаме дали той иска да постигне нещо друго. Аз имах примера за готвач. Когато реших да стана готвач, всичките роднини се изредиха при моите родители и казаха, момчето говори 4 езика, защо ще го пращате да готвач? Направете го митничар. Викам, аз багажите на другите няма да рова. Това беше 84-та година, доста отдавна. И колкото повече мислех на тази тема, ти и аз, виждах, че съм пропуснал много. Точно този забързан живот и забързан свят да постигаш. И реших малко да променя мисленето си и наистина преоткрих, че съм направил и много неща, които са добри, но не съм отделил достатъчно време за ти и аз. И в последните години, последните 1-2 години, наистина виждам, че това е основното, което трябва да работим всички, да акцептираме другите, другите да ни акцептират също такива, каквито сме. Не може да се променим ей така. Но всеки, за мен видях, че всеки има добри страни и добри качества и тези трябва да дадем на хората шанс да могат да ги развиват. Дори и в затвора, казвам и хора, които по дефолт са там, защото точно този забързан свят да постигаш, те откриват път, който по-лесно може да заобиколиш кръстовището и да стигнеш целта по-бързо,
което е пак финансова цел. И затова през тези катаклизми, които минах, катарзиси, които минах, ме накараха да се замисля, въпреки че карам кола по-немски, нали, спазвам правилата, давам път на всички, които имат нужда и по правило, но някой път се случват неща, които не можеш да предвидиш. И искам, много ми се иска да почнем да мислим малко по-позитивно в тази насока и да даваме и втори шанс на хората, след като са направили някаква грешка. В България малко имаме трудност с това да даваме втори шанс на хората. Много е важно. На мен ми дадоха втори шанс. И се чувствам много добре. И сега още по-позитивно мисля за живота и за това, което може да се постигне в света и специално в България, където живея. Ти и аз, като тема, не може да съществува без ние двамата. Имам шанса, разбира се, моите съпруга, моите деца, които ми помагат много. След много години, вече 37 години, съм в кухнята и работя между 18 часа, 16. Рекордът е 42 часа. Осъзнах, че не е било нужно толкова много време да отделям за работата си, а за най-близките по-малко време. Мислех, че с компенсацията на това, което ще постигна и което те ще имат като материално, ще се чувстват по-добре. Не беше така. И това го осъзнах преди, като бях, както си задаваха ни мои приятели в колежа. Но аз го виждам повече като дали ще е манастир, дали ще е ашрам, по-модерно е сега. Човек трябва да успее да погледне нещата отгоре и от време на време да се отдръпва от този забързан живот, който правим ние, и да погледне какво става с най-близките си, какво става с твоята съпруга, с твоите деца, с твоите приятели. Наистина, последните години се оказа, че съм отделил най-малко време на хората около мен, на тези хора, които ти и аз си помагаме и реално ми помогнаха в най-трудните моменти. И затова моето призив е да станем малко по-позитивни, да комуницираме повече на живо. Последните години почнахме да комуницираме с различни устройства. Ще ми извиниш за електрониката, но според мен точно това ти и аз изчезва не означава, че като се постваме и се виждаме по телефона, създаваме същата енергия, която имаме в комуникация. Виждате, всичките сме тук и тези позитивни емоции, които преживяваме, тази енергия, която произвеждаме, мисля, че допринася много повече за нашето развитие, и то позитивно развитие, отколкото един клик или едно лайкване. Ти и аз, като тема, много ми хареса и благодаря на организаторите, че закачиха тази игра на думи, защото аз много се замислих за живота. Вечер, като се прибирах от работа, защото моята работа е свързана с по-късно прибиране, успях да по 1-2 часа да мисля на тази тема и почнах нещата, които съм правил,
автоматично в последните години да ги осмислям. И разбрах, че наистина ти и аз създават ние двамата. И ти няма да го има, ако няма и аз. Или обратното. Аз не съществувам и без ти. Така че, моя призив, знам, че говоря малко разбъркано и се извинявам за българския език. Говоря 4 езика и нито един правилно. Така че, съжалявам за което. Тази комуникация между нас, хората, и между това, което се случва последните години, почва да изчезва тази топлота, тази, аз я наричам енергия, защото наистина моето мнение е, че ние сме на тази земя тук, да произвеждаме позитивна енергия. И апела ми е, нека да има повече комуникация между ти и аз, между нас, за да наистина да създадем една хубава чистота между нас, за да има едно по-добро бъдеще и България. И това, което си говорихме, че България наистина е за мен място, където имаме шанса да бъдем една от най-добрите страни като местоположение, като начин на живот. Всички сме свободни сърца. Ще се научим и да караме правилно. Но нека си запазим тази свобода, която има всеки в българина, в него. Но и да не забравяме, че ние всички заедно може да успеем много. Може да направим много и тази комуникация между ти и аз е най-важната и най-есенциалната в нашия живот. Усетих го последните години. Хора, които ми помогнаха страшно много последните 2 години, аз въобще не ги смятах ги за приятели, но се оказа, че това са ми най-големите приятели. Разбира се, няма как да не засегна темата за готвене. Аз винаги съм изразявал моите чувства чрез готвене. И моя съвет е също. Забелязал съм, че когато хората не могат да си кажат всичко, обаче могат да го изразят чрез подаръци, моя съвет е изразявайте го чрез храна, чрез готвене. Събирайте се повече. Комуницирайте повече заедно, без телефони, и за едно по-добро бъдеще, за едно по-добро развитие, и бъдете позитивни, събирайте позитивни емоции, енергия, за да има, колкото и да звучи клише, колкото повече любов има между нас, колкото повече помагаме един на друг, толкова по-добро бъдеще ще има за нас. Благодаря. Извинявам се за накъсаната лекция. Надявам се да сте ме разбрали.